Здравейте, потребители на Ютуб! Аз съм Лангуд и това е епизод номер 3 на World of Warcraft лички. И днес сме с... познайте по коня. Один. Интерфейс, дисплей, сон. Ай го пича. Ай го пича. Току-що е направен. Ето. Всичко токи жици и това е един от много хубавите мапове. Само че доста зор на него. Пак съм с чисто нов герой, пак ще съм натръшкан. But nobody cares. Чай се качим малко. Как се правиш това се? Това е много лудо. Оу, я! Бяч! Секунд. Само да пробвам. Велик хел. Велик хел. Добре. Няма такъв бъв. Мале идват. Ай, ряй, изгоря коня. Иначе маната ще не мърда направо и там. Много страшна мана, само като гледам в някакъв бой. Can I say? Let's go! No, I can't say that! Oh, I'm sorry, I'm joking. Wow, go me. Много интересно. Защо? Къщито и никакви митове, враче! И пищито и не признавам. Я. Yeah. А, разкараха ма, шит. Едно от нула. Май, по-добре. Мали колко мощен. Вай! Чуваме се, бием. Draw my thing. Оу, oh, шит. Точно, кай, че сред трипала най-добре да сме. То същита ни го щита. Ами щита го нища. То е ясно. Обаче, когато се сбих първия път, ми лагна. Бах ти, чух. Спъкът се сбих, ще кажеш, по-бойща. Щито е ли? Щит! Сега си ме разкарвали, ей! Бас педал е това, гледа го. Аре, бе, гей! Ай, Тарзан. Боклик. Оф, бас тъпия щит. О, щит. Не, не, не. Хел, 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 хел. Добре. Авария, ще цял ден ще си играем с топ педал. Пак ме разкараха. Еее, бас и умирам. Хелър, хелър, хелър. Хелър. Аз съм хелър, мамка му не мога да се хелвам. Еее, бас. Двама човека му убиха. Добре. Приличен. Добре. Бива, харесвам и спала. Тим. А. Оу, я, ще манафака, сори. 7 минути до края на този рунд. И ние сме на кораба, ние ще атакуваме, сега сме дефендери. Или пък... май няма стане. Този път съм хорда. Оу, я. Хордите на... най-добре. Няма кефът. Алиансите спобедиха. Спобедиха в миналия епизод. Който не съм качил. Защото съдборниците им бяха пълни качамак с един епизод.
Мълчих, така че това съвпада епизод номер 2. Така че това е епизод номер 2. Така че май Паладин, бро, само не мога да се намера в тринкет. Оу, шит, е думата. Къде са отишли те педали? Ага. Ага! Забрех? Ага. Вярно, че така беше. Ари качвай са, бе! Е, бас, момника и мой скучи. Омага, бе, ку направих, бе! Бой! Омага, това по-бързо се смея. А, ай сега се побива. Имам чувство, че нищо не става. Охо, 9K. Това е много трудно се контролира това. Кеф, а? Коне. Това педал се мисля, че ще му се разменим ко. Мрима, путко. Ещиш ме. Я да ги чупете, педали. Мучкам по... Уф! Мамо! Кеф, а? А, момчета, бил ли? Няма бил. Ще бил, разбира се. Те чупиха вратата. Мамо! Дай ми врата. Кеф, а? А, ето момче. Чупиш портите, ама... Колко будто се случи нещо. О, майка, старай се. Така. След малко. Какво съм забрал да направя, да. Няма, това няма, те няма да минат. Няма да позволя те педали да минат. Няма да позволя. Няма да позволя. Шит. О, мале, още едно има такова. Майко! Еее. Майне, аз печелим като гледам. Как гледам как върви. Работите как се очертават. Не харесва много. Така, добър стън. Харесва. Как го стъннах. Ей! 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 Шшш! Момко! Я по-леко! Мале! Хелп! Айде, пак застроенаха гейта. Червено слънце. Портата на червено слънце беше унищожена. Ще набият мам стара. О, мамко. О, за трябва хода. Оф, това убито. Трябва си хода в гроба.
Купоните продават на гласове на лекци, да. Охо! Направо се съживявам тук. Търпение нямам. Само кафкиян... Сталов. Това аз ли съм, бе? Ба. Ала ку ми лагва сега? Вкарах тук някакви шибани настройки за графики и всичко се разлага. Изяснил. Не че ми лагва, е, всичко си върви перфектно, ама някой път. Спада FPS. А ко, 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 ко? Ко, сборен ли си? А? Много ли ми знаеш, а? Че, сега да има запукач. Нали много знаеш, а? А, мой човек. Аре, аре, аре. Аре, аре, аре. Аре. Шо умря, а? Не то, аз го убих. Отгоре на всичко. Коста на, ле! И сега пас иска бихчета за няма нищо. Обаче рунда свърши, не можа на дестроената. Раунд 1, финиш ит. Вау. Раунд 1, финиш ит. Колко демидж, 102к. Това ми се тръщава. Това за катаклизъм е нищо, ама така била. Вече ще играем само ретрипала. Ретрипала. И аз даже забравих си такова. Ай те прости. Няма че. Оф, няма ли да пристигнем, е? Ние сме направо хордапски пирати. Карибски пирати. Бах ти кив. Карибски пирати от Индия. Никакъв не начака лънкал. Обаче. Глей, какво става. Там она не е мръдала сега. Това е то, брач. А, ето. А, седи, а, седи. Никой не начакал ли? Те просто не знаят къде ще пристигнат. Глед сега. О! Не, бе! Добре, добре. Ще бъдем да скелят. Ам комари, бе, ставай, бе. Еее. Отиди ми ликстра. То педал не е станало, ще трябва. Мали, че съм. Не бах ти армията ли да пръсти. Виж го, то пичиш направо на сратка. I can't attack that target. Добре, сега време с този пич, с който си GameX, make fik mutufi tutka GameX. Чай се качвам. Е, бати разликата. I can't attack that. Where from? Всякът му казва България ще изтръп.
кажа България. Чай го добав, приятел, изгледам, приятел. Наречваме. Никакъв напредък. Малко, още не са взели това. Базата. Браво. Сега какво ще бим сърцето тук. О, шит, отзад коста, мали. Съм по-древен, дай се скрим тук в някакви храс. Е, паника ми стърчи. О, чем помам наше. Чем помам наше, шей. Е, зачатка, ма сега. Виж, той то. Бах ти педалите. Ай, хънтър ма стреляш, вярно. Знам, всеки път си смисъл някакви оправдания, ама всеки път му бият много хора, малко става. Един да беше, можеш и да ме победи, ама... Що пък трябва да съм много. Ко? А, да не съм го видял повече. Искам никой да закача моите хора. Сега ако кажеш, че аз го бих, да. Ставаш и аз съм го бил. Право Мата Хари. А това може да са би с ръцете, бе? Ба, са би газен. Газен! Проблема е. Че изобщо какво правим тук? Ето мап никога не съм го разбрал, поне. Какво означава? Да, в смисъл, какво означава съм точките къде са? Hello, dude. Goodbye, dude. Това да вземем да го щупим, а? Няма мога да достигна. Стига е! О, има боя и аз тук се клеча. О, има още един колега. Направо ма се чупи, е. Е, бал съм ти, варлока съм ти. Вкарах, вкарах, хил! Ай, стига, е! О, фащам си пътя. Това не го чакаш, нали, педал? Не го чакаш, е, а? Чак се. Не си го очакваме, е. А, мале. Мисли, че аз губих, за жалост, бяха с шеп. О, ма то пич бил жена, бе. О, ма га. Ще искам фейсбука. Ще искам фейсбука. Не, ще искам скайпа, ще снимаме клипо заедно. Не трябва да говорим на английски. Пък ще бъде малко трудно. Ще бъде малко трудно тук, като почне някакви халяо, халяо, мотофоручките, прас. И аз взимам една скилка, че съм почвам да ломам баса в майка, да я знам кой стане. И кой ще правим сая, сая. Кой стреля така? Който съм убият? Те... Те на моят гимнастик. Ето ка, ари застреля майка тук, букух. Маната ми пада, тия хелове, тия щитове и ми харесва тази работа. Тия папържолите нямаме да дадат мана. А, далато е, ибах мана. Не дават, ама като се спрях за секунда и всичко по кижите стана. Гюху! Yeah.
майницата ви. Ех, мамицата ви. Брех, мамицата ви. А, тук ма фърля. Пинчишмак. Е, като го зачатках и една ма изстреля на друга. Да! Сега много нормално да набиеш 200 човека, ама сега нещо такова. И трима съм съгласен. Трима човека пак. Пак трима, ари един по един, бе. Еп, малко. Двама, ари, един пет. Двама, малко ли са двама? Ни, мой човек са наиграй като хората. То поне... Моите да ходеха с мен, как ще писа човека да излизат? Няма. Гей, от оста хел на аз ще взема да пукне. Просто, коя игра? Пълен минус. За моят отбор. Не, отбор е хубав, ама... О, не, по-здрав. Сега да много спечелим, че... Аз не знам къде я гледам точки. Дефендери, атакари, ама няма никакви точки. Тука няма точки. Ай, не изгоря. Чиди. Те малко ли са, гледай. 3 секунди, когато било, айде ча. Бум. И набиха. Аааа.